Здравейте! Днес се намираме в един от изпълнените ни обекти, където ще ви покажем как внедрихме дизайнерски решения на нашата система iNails. Всички устройства за управление в къщата са синхронизирани, като освен от стъклените дизайнерски ключове, можете да управлявате системата и от телефона чрез нашето приложение. И сега ще ви покажа как. Освен от ключовете и от телефона, можете да управлявате цялата система и от главното устройство – таблета. Цялото осветление в спалнята може да бъде контролирано от един ключ, който е на една ръка разстояние. Ключа съдържа 4 бутона, които изпълняват 8 функции. Нека ви покажем. И сега ги изключваме с едно докосване. Заоблените форми на дизайнерския стъклен ключ чудесно си комбинират с естетиката и красотата на трапезарията. За по-голямо удобство в детските стаи избягваме поставянето на стъклени ключове и затова поставихме iNails решение, което се предлага в различни цветове и е изключително лесно за използване.